Здравейте, казвам се Авия Моденова и съм родена в България. Още от малка имам интерес към изкуствата, било то пеене, пиано, актьорско майсторство и танци. От малка се занимавам с пеене и съм учила актьорско майсторство, тъй като учих в музикалното училище в Пловдив и след това учих музика в Англия. Учила съм в Китай, бакалавър, бизнес китайски, те мога да говоря перфектен английски, много добър китайски, малко корейски и японски. Винаги ми е било голяма страст да се занимавам с изкуство. В което в превод от китайски е, много се надявам да може да работим заедно. Благодаря.